Така, половин час някъде. Половината е пълна кофичката. Има тук таме фалшиви чмички, обаче повечето изглежда добре, не? Ще ги... Проблема е, че течността е така гъста и течна и мазна. Та ще трябва да се изцедят първо и после да се измие, защото са пени много. Да се преситят тия фалшивите и добре. Стана работата. Тая работа е своя 4 болта, които да работят. Ще правя 4 пъти повече. Това са, не знам, 30-40 паунда. 20 на кила. Много бързо става. Като дигнеш, температурата трябва да е висока, нивото трябва да е високо, бързо да върват и не се губи време. Айде да ходя сега чисто.